Здравейте хора от YouTube, аз съм The FoxBG16. Опс, това не трябваше да виждате. И тук сега виждате малко подобрения. Това е света, който... Не света по-точно. Играя на толкова малко чънкове, защото ми лаги много. За съжаление не съм с много добър компютър. Но все пак върши работа. Така. Така, мелана тук ни пораснал. Супер. И мисля, че расте още. Да. В миналия епизод виждате майнвах малко. Копахме доста. Събрахме 21 iron, gold, лапис, лазули, доста камък, дърво. И сега ще събирам още дърво. И така. За съжаление в миналия първият ми клип се провали. И нямаше просто как да го кача. Без да искам съм го спрял и 15 минути съм говорил тъй, сам на себе си, като лудите. Много тъпо се е случило това. Доста гадни дървета има тук. Тези дървета са яки, но са, виждате, много големи. Доста забива, не знам защо. Ще паузирам и ще се върна. И така хора, отново сме тук. Ето, пообрах всички... цялото дърво тук. И събрах много материали. Не знам, доста ми лаги. В първите епизоди не беше така. Тук посадих още 3 мелан сида, за да може да порасне още. Абе, какво става, бе? Добре, той ако го направя много, какво? Право нямам да ми. Добре, бе, човек, стига, бе. Така е малко по-добре, но... Пак забивала, иде. Така. Ето го и дървото, което сме събрали, наистина много. Един стак имаме необработено. И вече... И 42 стака и 45 обработено. И сега мисля да си направя, защо ми отваряш честа. Да направим малко материали. Една кирка, един кирка, точно така. Един брадва, бърдвичока биду. Извинете. И така. Ето. Готови сме. Сега. С останали айрон може да направим и честплейт и едни батуши и не да се обличем поне малко. Така. Тази кирка е счупена, това също.
Мотиката не. И тази лопата ще се сложа и тук. Все пак може и да умра. Откъде знаете? Добре. Отиваме за Diamond. На тук мисля, да. Да, тук имаше и малко злато. Може би ще направим и златни ябълки. О, фак е, защо забива? До сега, докато играех, не забиваше. И в миналия епизод не забиваше. И сега, когато реших да снимам пак, почна да забива, да му се не види. Мамо, стара. Аз пък гладнявам. Меланите, лошото, че не наяждат почти нищо. Почти то нищо не ме наядоха. Но все пак. Добре, бе, чакайте сега. Къде? What the heck? Къде беше Diamond? О, да, бе. Вече почнавам да забравям. Взехме и ачивментът. Сега правихме малка грешка. Сега пак се връщам, че ми писна от забиване. Добре, отново сме тук. Много ме дразни, че забива така. Много е гадно. Ако някой знае как да го оправя, поне малко, моля ви да каже, защото е много гадно. Така, взехме Diamond и може вече да се върна. Секунда. Ще взема стринг. Имаше тук някакъв и аз мисля, че мен имам. То тук има 3. Да направя един лък. Чудя се Enchanting Table как ще направя. Аз като голям глупак, тук имаше лава, аз се махнах. Да ме питате защо го направих. Отново започва да забива. И най-накрая ще ме накара да оставя клипа и направо да струша компютъра. Което няма да направя. Добре. Кастъмни се. Бе. Не казвай, че има още. Мен! О май гад! То пак се оказа, че има още. Добре, тогава да махнем това. Знам, че е много тъпо да махам листата, по-добре да ги оставя така сами да се изпадат, но гледам къде има останало дърво, просто ме ядосват тези големите, са много гадни. Надявам се, че няма да има повече от тях. Значи лага спря малко, надявам се, че ще спря повече, защото е много гаден. Секунда само. Да видим тук има ли някакви интересни неща. Тук има нещо, някакъв блок счупен. Тук е End портала. Тук бяха майншафтовете, ако така се наричаха. Тук отново майншафтове. Добре. Целта ми е малко да разширя. Да поразширя малко.
защото доста от дърта ми. Ето този слой само ще махна. И да. Ще се върна като го махна, защото е много смотано да гледате как махам дърт. Всеки го знае. И до след малко. И така хора, ето отново сме тук. Това е каквото успя... Имало още малко. Това не го видях. Сега ще го оправя. Надявам се, че ще ми стигнат блокчета. Да. Да. Ето тук сега виждате, остават ми още доста докато махна. Махнах доста малка част. Тук намерих айрън. Какво има тук? Окей, голяма дупка стана тук, нямам думи. Така, да излезем сега от тук, да намерим изхода изобщо, ако го намеря не. Да. Ето тези... секунда сега. Ще да е хубаво, ако имах айрън. Да направим кофе. Да. Да не бях бързал да правя броните. Ама арде. Щеш да е хубаво ето тук да си изместя фермите. Ето от тази страна. За да може тук да измисля там честром, някакъв малък външен честром да се направя. И щеш да ми е по-лесно, като изцяло. Да, щеш да е по-лесно. Така. Сега тук отново намерих, че има дърва. Направо. Знаете ли какво? Аз май накрая ще направя така. Така. Ще се кача най-горе и ще махна листата. Ще махна всичките листа и ще бъде по-лесно да намеря къде има дърво и къде няма, за да мога да махна тази корона вече. Ето. Тук намерихме дърво. Ябълка, супер. Още дърво. Меча ще се щупи още малко, но... сега да не се чупи, защото ще стане лошо. Ще имаме проблем, просто като нямаме толкова айрън. Надявах се, че там ще има поне малко повече айрън, но само едно купче. Не бе кой знае какво, но все пак бе нещо. Това отстрани е скайпа. Не го гледайте, няма смисъл. Така. Махнем това. Просто, щом не се махна и аз... Да. И щупи се. Щупим се и това. Меча. Също така да не забравя да ви спомена. Ако искате, посетете и сайта на моя приятел. По-точно той не ми е приятел, братовчет ми. Който се казва FIFA Games. Той май беше, да. FIFA Games BG или FIFA Games AG, не съм сигурен точно как беше. Снима на PS4 игри. Игри като FIFA 16, The Crew, Uncharted 4
NBA и разни такива. NBA, UK, WWE и разни такива игри. Ако искате, може да го посетите и да разгледате и какво предлага той. Клиповете му не са кой знае какво, но все пак са яки. Също така прави и чай сега. Не съм сигурен. Да, прави лайв стримове в YouTube, не в Twitch. Той доста често качва клипове, не е като мене, но вече мисля и аз да съм редовен. Дори може през ден да качвам клипове, може и всеки ден. Сега почивката и вече съм свободен и така. Оу, чакай. Аз на ти ще спадам. Не. Упс. Така. Малко джъмп. Are you kidding me, bro? Oh, man. Така. И махаме този кактус и това ще бъде от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Не направихме нищо специално в него. Повече беше там майнване и такива работи. Развитие, както се казва. Следващия клип в следващия епизод ще премина към ферми и вече и към Честрон. Да. И това ще бъде от мен и до